Как изкара празниците за много години? За много години на вас. Много добре изкарах. Починахме си, което е най-важното и така сме готови за нова сезон. Днес започвате официално първа тренировка. Най-тежкият период е сега. Какви са очакванията ви? Три лагера ще имате, доколкото знам. Нищо по-различно от други години, така че нямаме кой знае какви различни очаквания. Подготовката е тежък период за всеки един от нас и се надявам добре да се подготвим. Какво очакваш да се случи през втори полусезон? Имате преднина, не малка, шампиони сте, имате добър отбор. Това казвам, нека да мине подготовката, да не казваме хоп преди да сме скочили. Оттам насетне ще видим какво ще стане. Все още няма ново попълнение Литекс. Това притеснява ли ви или пък в момента се търсят подходящи футболисти, които могат да помогнат на отбора? Щом така са преценили на този етап ръководителите на отбора, значи така трябва да бъде. Ние сме дължни да се съобразяваме с това нещо. Как преценяваш другите отбори? Знаеш, вече има трансфери в Левски, в ЦСКА. Как преценяваш конкуренцията? По принцип трябва да гледаме при нас какво става, как сме ние, как тренираме, как се готвим и като излезем да играем срещу другите отбори, ще му мислим тогава. Има един двубой, който всички очакват с голям интерес. Литекс Левски за Купата на България. Тежък жребий. Нас миналата година се падна ЦСКА във втория кръг, така че излизаме единствено да победим и пък каквото стане.